Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Българското национално радио и Мюзик Аутор в съвместен проект, озаглавен «Земя на таланти», който дава поле на изява на българските композитори и техните произведения. Във второ студио сме поканили Васил Далиев. Аз съм Валерия Христова от програма Христо Ботев и заедно с колегата Ирена Гаделева ще ви разкажем за неговото произведение. Добър ден, благодаря за поканата. Първото нещо, което искам да кажа е, че това е една прекрасна инициатива и в момента, в който разбрах, моментално се реших да предложа едно произведение, което беше подпомогнато от Мюзик Аутор и реализирано в последствие с Софийски духов оркестър. Произведението се казва «Импресия за духов оркестър». То е в две части и тъй като от 3 години аз работя с този оркестър, диригент съм там. Много лесно беше да го разучим, да го изпълним, да го представим. Съответно имаме и концертен запис. Заглавието «Импресия» определено ни води в определени очаквания, защото имаме един духов оркестър и би трябвало да има съответния колорит. Има ли природни картини в тази импресия? Да. Какво вложихте вие? Ами обикновено асоциацията с дух в оркестър, това е маршове, хора. Но в случая това е една музикална картина, която е в две части. Като първата част, аз съм озаглавил Сънища, Dreams. И там има една много лирична темичка, която всъщност е тема от една моя детска песен, която участваше в селекцията на детска мелодия на годината. Беше изпълнена успешно и това е интересното. Използвах я тази темичка. Сега това не е прецедент. Толкова композитори са си ползвали такива техни теми от песни, от какво ли не е в произведения. И първата част, всъщност, това е така, върви като една картина, всичко, която завършва без финал и веднага атака идва втората част, която е, съм е кръстил Рондо Ала Траки. Не можем да не забележим. Има тук закачката, да, закачка, с Рондо Ала Турка. Точно така. Има закачка с Дейв Брубек. И той, бидейки тук по нашите ширини, казват, че се объркал, нали? Че го кръстил Рондо Ала Турка, пък то си е с наши ритми. Не, че ги няма и в турската фолклорна музика, но си звучи по-български и там вече имаме големия Милчо Левиев, който направил уникален аранжимент на времето в изпълнение на Ожиро и те имат грами с това нещо. Темата там. След като е Рондо Ала Траки, би трябвало да е тракийска, фолклорна. Точно така, има, да, точно така. Тоест името казва достатъчно. Има, да, точно. От право такова хоро, тракийско, то си е авторско. Нали, темичката върви си в рондо форма, има едно фугато към края. Преди края и вече финала е пък с тема от първата част. Това е. Ние имахме две концертни изпълнения. Едното беше в зала България, само на Рондо Ала Траки. От него имаме и видео. Другото беше в нашата концертна зала. Сега, както казах, аз работя с Софийски духов оркестър и е много важно да кажа, че тая година ние имаме 70 годишния от основаването на този оркестър. Значи там голямата фигура е Сашо Михайлов, който е бил цел 40 години диригент на този оркестър. Легенда. Абсолютна легенда. И на времето той е бил, този оркестър, когато е създаден, е бил от 120 души. Сега сме 40, но се опитваме пак така да свириме разнообразна и не характерна за такъв оркестър музика.
Оказа се, започвайки работа с тях, че открих страхотни образци на музика, аранжименти на японски композитори, като Наохиро Ивай, Тошикио Машима, на американци Алфред Рид, на нидерландци Йохан Демейч, които оркестрират много модерно и популярна музика, и рок музика, и филмова музика. И това нещо се изпълнява много успешно в цял свят. Освен в Европа, в Малайзия, в Азия. Казах Малайзия, защото съм слушал духов такъв оркестър, те го кръщават концерт бенд, който е от студенти медици. Та реших и аз да направя нещо такова малко по-нехарактерно. И сега доколко се е получило, ще видим нататък. Това решава публиката. Това го решава публиката. Кое беше специфичното, когато тръгнахте да композирате за духов оркестър? Ами, то го наложи просто нуждата, защото аз, търсейки материал, нали, който ние да свирим, освен, разбира се, богатата библиотека, която имаме, се оказа, че последните 30 години няма от български автори писани, много малко произведения има, които са писани за такъв оркестър. И просто се наложи, пък и в момента го правим това нещо. Маестро Юли Дамянов има един страхотен блуз в 13, който е пак за духов оркестър. И се наложи да пишеме маршове, валсове, неща, които тях пък те се свири на открито. По принцип, духовите оркестри свират на открито. Рядко свират в зала, за съжаление. И вече там трябва определени неща. И просто това го наложи. И сега агитираме и други композитори, те да пишат такава музика и така. Може би трябва да припомним все пак, че българската професионална музика е стъпила на основите на духовите оркестри. Да. И чешките капелмайстори първо оттам са тръгнали. Да. Може би има произведения за възраждане в това отношение? Сигурно. Аз попаднах на един уникален труд, в който човека го е събирал 30 години с български наистина маршове от тези, дето един завет, до те са и с текстове, и всички те са писани от чужденци, от чешки, от немски капелмайстори. И така се е започнало след освобождението. Но те и съвременни композитори. Скоро попаднах Шостакович, един вариететен марш. Много добре си звучи. Писан си е за такъв оркестър, точно. Както и джазовите суити. Точно така. За външна употреба. Втория за, валс. За радост на публиката валс. Навън в парка. Да, отдавна си е писан. Нищо, че го е открил Андре Рио в последствие и тогава става популярен. Но така, това беше една от причината, от причините да създадем такова, да създам такова произведение, което имам привилегията, че мога да си го изсвиря с оркестъра и ще се ползва от тази привилегия. Сега, вероятно, имате мотивацията и да напишете още за 70 годишнината. За 70 годишнината написах един юбилеен марш, който онен го изрепетирахме и видяхме, че се получава. Така имам положителни отзиви от своите колеги, което е много важно. Първо от тях. И вече от тук нататък ще го свириме на празничния концерт, който ще бъде декември месец, с много гости, приятели на оркестъра, които са концертирали с нас. Публиката как възприема? Има ли според вас, вече 3 години работите, да, определени очаквания? Като казахме, да, за маршове, за значи, хора. Значи, точно така. Оказа се, че основно свирейки навън, има една така постоянна публика, която си има много определени конкретни очаквания и освен, че очакват български произведения, но те българските произведения ги свързват с Дико Илиев. С хората на Дико Илиев. Маршове по-малко и оттам нататък харесват много руска музика.
валсовете, руските. Ние свирим много успешно такива, една хубава оркестрация на Александър Тонев, на Хачатурян из Маскарад валса. Харесват го хората. И какво ли не е, но вече започват да възприемат по много интересен начин и това, за което говорих, от японските композитори, оркестратори, свирим потпури от Моцарт, от увертюри, но с много модерен бит, с барабани, с бас. И това се приема така много, много, много добре. Вие сте и преподавател. Според вас, младото поколение има ли интерес към духовия оркестър или за тях е твърде старомодно вече? Аз от 3 години преподавам в катедра поп и джаз, оркестрация, аранжимент и вода комбо състави на студентите. И с духовите инструменти имаме проблем, защото не са много мераклии те свират. Повечето хора се записват да пеят, да учат пеене, което няма нищо лошо. Има китаристи, но с духовите инструменти и това всичкото идва от неглижирането от музикалните училища и там имат проблем. А пък и, за съжаление, България не е като в Германия. От първи клас децата са задължени да учат музика и не само да учат музика, ами да свират на някакъв инструмент. И обикновено там си избират да свират на някакъв духов инструмент, правят си оркестри още в училищата. И затова вече в по-късен етап хората имат отношение, имат дори умения за интерпретация. И за тях това е нещо много естествено и достъпно. Щото вече, ако почнат да учат цигулка от първи клас, трябва вече да са в музикално училище. Нали, докато, примерно, на един тропет, на един кларинет, по-ше им е лесно. И публиката, имаме си публика, която си очаква така и си интерес, следи всички изяви. Но може би да се приобщи по-млада публика към тези оркестри, подхода е да се изпълняват композиции, които са филмови, които не са толкова типични, както казахме, маршовете или хората. Защото младите хора свързват нещата с обкръжението, което е покрай тях. И може би това е разковничето да се привлече по-млада публика, точно така, която да заобича духовата музика. Ами аз успях за 3 години да проагитирам така 5-6 колеги, които са млади, които някои от тях свират и тук в Биг Бенда, Националното радио и при нас. И имаме голяма възможност вече и свириме какво ли не. Свириме джазови пиеси, поп-музика, какво ли не. И виждам, че има интерес от тяхна страна, а пък вече след това има интерес и от публиката. Ние го следиме това нещо. И репертуара е много богат. Свири се всичко. Ако трябва да се върнем към вашата импресия, всъщност веднага ми хрумва, че ние не можем да сложим много точно в една рамка жанрова. Не можем, да. Не можем. Ми, в този смисъл, като кросовър музика, леко, оркестър. Леко джази, леко така има, както казах там, едно фугато, но си е написано на принципите на музикалната форма, на класическо произведение. И сега оттам нататък ще видим. Ще чакаме. След нашият разговор ви предлагам да се потопите в импресия за духов оркестър от Васил Делиев. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти.